Червените ме гонят, но не могат да ме спрат. Три магистрали. Е така се правят лесни пари, момчета, да знаете. Колкото повече се въртиш, толкова повече лесни пари правиш. Ние сме толкова жалки кози. Дами и господа, аф! Мак! Аре, бъх, майко. Добре, че в Bedwars, ние сме професионални ютубъри и за първи път снимаме. И кози. Как yep. се правят лесни пари, са в Bedwars, демонстрирам. Да. Как фърнам? Просто... И това е друго, майко. Виж, аз какви лесни пари направих тук, цели 6 лесни пари направих. И 26 да. От трудните. Много добре. Аз ще взема едни лесни купчета. Вземи ги тези лесни купчета. Ще покрия нашето легоце. Трябва ми още две от лесните пари. What? Кихна ме. Скамазия. Души. Ти достой, не си достой. Какъв е то? Тежко рефайс. Ей, изкочиха ми лесните пари. Това не е честно. Кой ще ходи към средата? Ами аз стоям към средата. Аз да им кажа, че аз съм коза. Добре, защото аз съм тежко пиян. Хората, които гледат този клип, си кажат, ти са тежко пияни, напушени, наркомани, кози. Не е точно така. Какви кози, какви пари. Това ще се разбере в последствие. Йоп. Следете на ще канали. Някой може да ме смени лампата. Мига. Ноп. Мига. А лампа? Мига. В играта. Мига ми земята. Добре, аз тя към другия диамонда генерационно. А, да, и Ники, че има много тениски. Да. Облича ги по... 35 клипа в един ден. Виждал съм перона, но няма. Е, това е. Добре, аз пътувам към диамондите. Десните. Аз убирам лесните пари. Да си знаете. Аз ти... Отивам към другите лесни пари, така по средата. Парите на свънено. Ей, тук някакъв идва. Да му прави ли и ляхо? О, тук има диамондес. Ве, то се хак. Ай, папа, ай, мама. Охо, пръснах ли те моето момче, време е за сън. Така. Зададе ли му и ляхото? Идва зелен, идва зелен. Ай, иде. Не! Е, как го направи, бе, човек? То се хак, бе, човек? Те чакай, керист. Два успея да го отрепам. Та игра беше бъде бърза. Паси работа. Да, поне имам 5 диамонда. Честно. Да видим кош. Аз чупя моста, надявам се това да не лети. Easy protection едно, от следните пари. Ще пусне Стропо в коментарите, дали искате поредица на Смен едно. Не забравяйте да гласувате, че не е много важно. Това е... Трябва едно злото за ябълка. Някой ми взе от лесните пари в честа. Ето ти лесни пари в честа. Дай сега малко от трудните пари тук да си купя живот. Така ще направим шпанк. Тя пари, 3 злата. Бързо. Имам от много, много лесните пари. Сложи ги в честа пак. Добре. Аз си имаме на злата ябълка. А, не си год. Крепим се, бе, момчета. Аз не знам как се играе тази игра. Какво трябва да правя сега? Да бъдеш коза просто. Ама... Тичаш към центъри като сме едно. Идват, това е с някакви зелени идват. Ой, бе! Ама, чакай, те трябва да падат, те са хакерионите. Бързо, Никич, идвай тук горе. На стълбата, бързо, катереца нагоре. Катереца нагоре, бързо. Какво ще катере нагоре, ама аз нямам блокове. Ето ти, пускам ти. Да си направи ли някакво да се жертвам? Не се жертвай. Катери се тук. Едно блокче. Катери се. Няма ли я пуснеш, бе, приятел? Ето ти и на тебе ти пускам. Блокчета. Добре, че ги пусне на блок. Е, добре. Виждаш това колко жално гледа горкия. Той е застанал от другата страна, няма как да... Няма лесни пари за него. Не мога ли го замера с една брадвица? Айде насам. Ама аз искам да го взема от лесните пари, оттам да си направя още златни ябълки. Айде отидете да вземете лесни пари. Ама чакай, какво правим в Айс? Какво правиш? Към средата отиваме. Аз нямам блокчета. Нищо, аз сега ще добия. Добре, ти се качи тук нагоре без блокчета. Окей, добре, ние сме уникални. Това е скамас. Аз имах един страх, обаче докато го разпределя. Комунизма си... Каза думата. Аз се връщам сега. Айде. Много ли демеш ти си да додолу, я видим.
Не, аз не съм скачал. Аз скочих тежко. Добре. Още 2-3. Аз мога да скоча, но май ще умра. No. О, тук да не ви казвам кое имаше. Штоинговици. Ой. По штоинговици. Това е. Какво правиш, бе? Яда, бе, имаш ли попчета? Не, мога да се молятка на боговете. Ще ви хвърля една стотинка. Штоинк! Ние сме професионални геймари. Не се представяте, всичко изчислено. Ей, чакай, хакериста идва. И... Имам 4 злотни ябълки даже. Аре, а идвам. Бокчета? Идват хакеристи, момчета. Така бока имам. Аре, вярваме с теб, че си нашата надежда. Са само да умра от злоба, че стане. Виж как ни са... Искате ли по едно ябълчета да имате? Аз ги заплаших, да. Ако дадеш. Ето, лести пари, виждате. Mm. Е, този ги изяда всичките. Лаком долу. Направи така пътечка. А ти сега ще скочи, че ни прибият. Добре, дай че направим 3 различни пътечки и ще влезем. Дай бог, че да. Дай богове на нас. Това, момчета, е тактика тире вилица. Гип, гип. Абе, само ги взимам. Майко, как ще го пусна шифта. Аре, бе, сега кой ще гледа? Аре, бе, селени! Аз правя тежка фланковица. Те дори май не ме виждат. Аз правя тежка фланковица. Това го преплесна. Влизам! Умрях. Чакай, защо влез? Влязох, бе. Ай, взете ми. И аз умрях. Фак. Давай, Ники. Това ми ще не го изчислихме добре. Абе, как бе фланковицата беше толкова добра? Що ви ги ще умре? Ти ги изби всичките, what? Това е то. Ако ги изби всичките, ама остана по штанковици и той. Тая беше за загрявка, не се зачете. Тая не се добре. Ара, прави си се пук, судоко. Судоко си направи. Штойко. Натискай, ват. Да, това ми се случва и мене. Оп, дайте лесни пари. Хакери има тук, хакери има там. Там тарарам. Айде. Кой си... игра с лагове, бач? Ние сме от хората, които са... Някакво се занимаваме с легла. Дайте директно да отидем да чупим глави и легла. Не правим, ти нямаш легло. Защо си толкова враждебен, бе? А, аз ли? Не съм. Така ти се струва. Това е... Та и е злоба в душицата си. Добре, да отиваме към диамантите. Ето ви лесни пари, господин жълт камаз. Ти отляво са ги таковали. Абе... Лесните аз. Аз отивам към най-лесните пари. Харча тука. Тука мисля, че има свен едно. И това е. Някой човек е... Който не знае за какво говорим. Имам странното чувство, че никой не знае за какво говорим. Важното, че не зна. Да. Нали наш клип. Оп, ще има Clash of сините. Бягай, бягай, бягай! Clash of Royale ли? Ай, бутаме червения скамазляк. Идва червен скамазляк. Идва червен скамазляк. Жертвай се, преме му се. What? Ти върваме се жертва? Да, дори не го убихме. Айде... Той умре от злоба, мисля. То бе, джукна някакво тежко, как го направи това? И ме ми изхвърли така преди малко, някакъв скамас. You're a wizard, Хари. Залагам лесни пари. Джунг. Вие... Аз също взема диамонди и ще дойда пак. Пак идва този скамазляк. Я да труши, бе. Глей го. Червените ме гонят, но не могат да ме спрат. Беги тук, що ще влезе с Кирчок. Кирчока. Кирчока Пауър. А, бе, как пише? Бега тук. А, какъв е скамас? Не, не, са само с червенче игра. Е, не. Тригър. Как клипна? Лекрифер. Тригърнах се тежко. Е, са. А то много ходи, бе. Как ходи? Когато ходи... Човек. Ти даже го как спадна. От злоба пуснах шифта и се плеснах. Че малко това ти ли беше? Защото аз гледам само това с пъната нещо, казах му па и той падна.
Да, бе. То пак ми струшил, гледай какъв е, бе. Защо си вандал, бе? Струя път, магистрали. Струя магистрали. Давам си оставката и хората пак ме избират. Е, това е. Струя магистрали? Това е, браво вече. А то се телепорти... Аз бягам от тук, той сега ще дойде и изнесе половината. Идват. Идвам. Идват, аз съм махал. Аре, бе. Дахате ли се? Те са хакове, бе, брат. Те са тежки хакни. Ай... Погледни, бе! Абе, какъв сервер ме накарахте да вляза, бе? Защо? Доказах, че има религия и Господ. Някой записва, чувам. Тига толкова търпях, защото през всичките тези години само магистрали сме правили, само сме струили. А с кому стана? Беше нормален до преди малко. Не, просто... Си от underground-а, когато не си комерциален. Йоп, точно. Нали такова да е бум-баб, да не е комерциален? Айде. Учене ме иска 40 железя. Сега взимам 40 железя и отварям вашата главя. Гангстери има тук, гангстери има там. Още две злито. Две злито взимам меч. И отварям главите. Е така се правят лесни пари, момчета, да знаете. Колкото повече се въртиш, толкова повече лесни пари правиш. Кръговрата на живота, ще го кръстя този танц. Аз мисля, този клип е ясен. А, да. Е, стига, бе, сега ще има три клипа еднакви, сега кой ще цъкнат първи. Това е. Който е сложил повече пари в тъмнела, според мен. Йоп. Да. Остане това, ще ви дам идея. Сега ще има тежък money drop. Аз стигам към центъра да... Половината от вашите пари трябва ми ги, нали? Повече от пари ще падат, отколкото в GTA тъмнелите. Това е боя. Между другото, аз не знам дали го казах на Файс, ама според мен Файс няма клип в заглавието, в който скамаз, скамазия, долен скамаз, пълни скамази, скамваме нещо. Скамаз. Йоп! Да. Всеки един клип му е така. Така е. Подавам ти го, Никич, то се на малко. Федер Бавли, играйте, момчета. Що не ми викнахте? Аз много обичам да си игра с вас, обаче вие не обичате. Аз мисля, че Файс е намерил някакъв нов алгоритм в Ютуб и затова. Всеки. Штоинкуйте. О, червени. Оп, отиде. Аз ги бия с кирка, тия са. Или са хакери, или са блъскат в дърветата. Знаете ли какъв е новия алгоритм в Ютуб? Аз съм коза. Scam in the thumbnail, scam in the title, scam насякъде. Да. О, то тежко го тригирах, като му друша пътя ми скочи, но убитам. Ело е. Вандализираш му магистралите. Ей. Виж го, едно е. Ело тук, моето момче. Штоинк. Но някакъв такъв стои супер френд. Червеня ме изхвърли. Стои си супер френди на пътя. Маха ми, аз му туша, това и ми скочи се скирчока директно. Скирчока. Ай, агресираха ма много. Ето ти лесни пари. О, това е, мерси. Молим. И избягах, не знам. И така... Взехте ли някакви диаманти или? Аз имам три. Кво да ги правя? И аз ми ги ти, че ти ги по-разбираш. Аз не знам какво да ги правя. Да ги искам мазя. Штоинк. Ще си мастър скама. Как така не обирате лесните пари, бе, момчета? Год. Не ми дайте малко год, имате ли год? Ефти цели 6 год. Именно тръгнах вече. Штоинк. Така. Отивам взема диамонди. Слагам тук в банката. Колко диаманти имаме там? Три. Трички. На три. Гласувах. На три. Аз на три. Знаете ли за какво го се отнеска? Ай, аз на три. Най-добри сме, най-добри. Аз на три. Не знаете, че днеска не се пи? Е, да, ама аз днеска пих. Това ми е любиме. Защо са бъдите в избирателната секция? Ето похилен такъв. Няма два забави. Е, да, ама аз днеска пих. Това е доста образователен клип, политика, yep. Пари, скам. Свен едно.
Това е класика. Свен. Това почва в Thumbnail плюс 18. Йоп. О, човек. Майко мила. Е, това е. Идвам. Идвам. Трябва да си сложа ограничение на клипа, че някоя майка ще ме пусне пак като пресвам бегия. Бегия мама. О, човек, какво става така? Мале, тук имаш 8 диаманта, по-лесни пари. Значи към нашия остров. 8 диаманта ми, дайте и приключвам. В нашия остров. Спирам си канала. Жълтия, идва към нас, снимайте. Ай, отиде, отиде бързо, посрещни го. Задай му на допет. Посрещно го с меча, сега ще му дам едни лесни. Дай му. Спом. Аре ще сложи шарпнес. Протекшн сложих, сега ще сложи шарпнес. Штоинг? Това е. Това е. Симпл е здар. Штоинг. Штоинг. На три. На три е. Вискам. Добре, слагам един трап. Слагам. Да не виждат нищо като влезат. Трап ли? Ммм. Не имам шарпен стено, браво. Йоп. The hose 11. Йоп. Сори сен. Айде, бутаме. Ай, скамазия долна. Това го видях. В тези дни. Скама си ти в тези дни. Ай, трап тригърт. Е, има жълт, има жълт, има жълт. Някой не тригърна. Е, какво ме тригърва же? Я не тригърва, бе. Отиде ли? Да, да. Задай му там. Не си знае. Имам 8 стрели. Защо? Защо на мечовете ми пише Protection? А, добре. Ще ежех Protection меч. Къде си? Тя към центъра от Скамаз Емералди Риоме. Къде си, бе, Protection? Къде си, бре? Ела жълтия Скамаз. То какво? Как има пънч? Или нокбек на кирчока ли, бе? Дайте още два диаманта. Къде е тос? Но му задам ли? Кирчок, къде е той? Е, сега ще го приплесна. Къде е той? На нашия остров? Аха. Ай, разлетяха се. Аз ще ги фармя тук с лъка. Аз имам да си фармя легла. Ти нямаш легла. Аз имам да взимам Емерал Демона. Събори ли ги? Давайте, парат като мухи. А, то... Чай, то тук е... Няма лего. Тойнки за теб. Задай му штонга. Ла-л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 а. Аз мога да им гледа да ги прибия, бе. Това сам се хвърли. Аре да им влезем на жълтия, те са някакви адекватни. Айде. Ама... Тук имаше 3 мрада, аз се прибирам за гащи. Ти нямаш гащи. Точно му бие с ножици. С ножици, аааа. Давай, с ножици ме биеш. Давай, влизай. Труши леглото. Ще те подстрижа сигурно. А, то си идва, няма да влезе. Мали. Капапас. Капапас. Аз му остил тук да ги фармя. Какъв си ти голям скамас. Средата. Е, това е. Ако ми давате само стрели, няма да припаря до средата. Чакай сега. 8 диаманта, още 2 ми трябва да ти пускам шарп, още един upgradation на протекция реона. Още 2 диаманта? Момчета, yeah, давайте да ги пребиваме бързо, защото... Чай сега гледаш, тойнк. Отивам за диамондес, аз вече съм диамантена батка. Найс. Тук имаш лесни пари, 15 диаманта. 15? Аз имах 8, значи 7 имам, е пак. Мама мия. Скамазия. Това ще се лакумя, е. Приключа ли? Изплескаха. Приключих, мача. Да ги убивам. Добре, протекшн. Добре, аз тогава ще... Слагам траповица. И хил пул слагам. Аз тук ни набъфих тежко. Има ли Емерал Дерионе в нашото къщи? Ноп. Няма ли? Не. Нося два. Имаше два и аз ги използвах. Ей, нося един такъв жълтак. Плес. Трап тригърт. Кой ни тригърна? Чакай, аз го тригървам. Хелп ми! Чакай, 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 чакай. Айде. Аз мога да се жертвам, защото нямам нищо. Аз го убих с тупаник то. Аз имам да банкирам емералдите. Леле, той ме събори. Три минути се бирам за меч. Е, сега. А пак ли, пак ли от тия, от жълтите? Да, аз ти казах, че жълтите са гадни мухи. Аз ще ги преплесна, на която можах. Еле, аз ти имам без нищо. Почти. Е, мачо.
Че е гадна работа. Още една щинк няма. Добре. Имам каменен меч. Между другото, аз отивам директно на легло да им скача. И аз така. Тригърнаха ме. Айде! Не трапа мене. Бутнаха ли? Брат, имам 8 диамант. Е, къде... Къде съм, бе? Къде съм? Моля! What? А, че то спря тока, бе. Аха, за наден сте било. Идвам, идвам. Айде, ела да... Айде, чути да ги изхвърлям, че ме издразниха много. Please help! Ох, фак! Добре, бе, как ме бута с кирка? Да. Той се засилва и прави ляхо, тежки ретници раздава, прави... Какви сте, къв то кърати? Фулс родах. Ако сложа още един шарпнес... Апгрейд, ще стане шарпнес 3? Не. Май да. Има 8 диамантър. Не, не, той е само шарпнес 1. Добре бе, то как ни хвърля с кирка? Хвърлям една кирка малко аз. Праседен шамар с крак. Айде. Аз тръгвам с дървен меч. Няма ли трап? Не. В момента те не го щупи. Ааа, паднах! Идват, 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 идват. На нашата база. Ай, щупиха ли? Как така? Как толкова бързо? Не знам, аз паднах, това беше приключено. Не знам, аз паднах. Няма лесни пари. Няма ли, гледай са. Гледай какво става, тука ли са? Скамази ли ще? Бре, как изкопах? Какво стана тия скамази направо не скрих? Направо човек, откъде? Откъде? Добре, бързо една ябълка взимам. И влизам резковица. Айде да ходим двамата. Това е то. Never gonna give you up. Гледай са, шторинг? Да ги преплеснем. Гледай са какво става. Е са. Айде, ето, бако. Покажи, покажи. Е са ти върза, гледай са. Класата. Е са ти върза. Не ме бутай с кирка, защото ще извада меча и ще... Пукам. Айде, бе. Покажете класата. Внимай, че он я фърля с кирки. Айде! Он я фърля с кирки. Гледай, бе. Давай, Никич. Давай. Добре ли са моите момчета, а? Он я хвърля с кирки. Можете, знаете ли кое? Сега не мога излезам. Абе, излезам. Аре, аз имам кирка, моите момче. Айде. Само той може да хвърля с кирка. Хвърля с кирки, че ни... Ние сме толкова жалки кузи. Той епизод за нищо не става. Не забравяйте, гласувате 100 пола за Свен поредица. Свен, но лесни пари и един. Не забравяйте да гласувате за каналите на тези двамата. Ма едно сабскрип, оттам гласувате. 5 лева на глас. Айде, да си знаете. Чао. В следващия. Чао.